колкото повече гледате, толкова по-голям шанс ще имате за гивоите, така че още една причина да гледате целите стримове. Оле, до кога ще играя? Аз не знам. Мале, как се прецакам с това, бе? Как го цъкнах без дискъм? Да му се не види. Ебати фела. Просто best fail ever. Как ще вземате вето, бе? What? Бутах колата. Сериозно. Много по-пъргав съм от тях. Но... за жалост ти много по-лесно мога да умра. Не! Фак, това сега няма как да го мина, нали? А, мога, бе. Мале да се надявам, че ще успея. Защото много тъпо фак капнах с това чудо. Леле, тука край. Бе, как ще се прецакам толкова тъпо, бе? Не! Аз съм DNF. Фак. Що съм слава косачка? Защото обърках, дарох ентър без да искам. Не. Аз отказвам от живота. Няма откъде да заобиколя сега. Просто няма откъде. Абе, как може да объркам да взема тази простотия, бе? Да не вижка сме да си на първо място. Мен няма как, аз просто с избора ми си подписах DNF-а. Ето тук ми изглежда по-плитко. Yes, бе! Не, бе! Не, бе! Фак... ще има ли друго освен GTA? Да, ще има CSGO. Така. Добре, бе! Най-накрая излязох. Леле, мале! Айле, тука сега няма преминаване, нали? Пак ли? Сега трябва да се връщам пак от другата страна. Няма да се предам! Няма! Опа! Къде беше онова плиткото място, бе? Пахубо, че има плитки места в тази река. Но натам, ако продължава така да се връщам да си правя сувалки, просто не! Това ще бъде отврат. Намерих ти скайпа. Ти да беше питала, ще я ти го дам. Защо си го търсила, бог знае колко време си изгубила в търсене на нещо безмислено. Ако искам да играя с теб в крюто на приятелката ли трябва да влеза? Да. Стига де, пак ли ще трябва да скачам от атака, бе? А той има рампа. Ау. Пак. Не. А то се хлъзга, бе. Не, спри. Абе, хора, знаете ли колко мазо шара си чупа главата преди малко? Бях 30 секунди. Даниел ти го каза, може би. Преди се опитвах да направя нещо, дето не съм правил толкова. Не. Опитах се да направя нещо, което не бях правил доста време и... така мазо шага си щупа главата, просто... Айде. Изкачи го! Леле! Yes! DNF съм, то се знае! Просто как мога да цъкна Enter? Не го е казал никой. Странна работа. А то по принцип скайпа ми, така или иначе и никой да не ти го каже, той е много лесен. Само може ли малко да се оправи с чата, с латиницата, че... Yes, бе! То уж
пише Бемхикс. Плейлиста пък аз... Бемхикс май не видях в началото да имам такъв избор. А това как сега ще го минем, бе? Дай му. Така, ето така, ето така. Таратайка пауър! Не! Добре. Абе, всъщност има шанс да не съм и DNF. А, как се слиза, бе? Але, трябва да минем сега от другата страна. А сега, бе? А сега, къде има пличина? Леле, тук като гледаме по-дълбоко от... Фак. Тук само и няма минаване. Оу, фак. Я тука. Не. Леле. Това къде беше, бе? Момент. Момент! Не. Сигурно след около седмица ще се абонирам за теб в Twitch. Окей, мен. Yes, бе! Така. Абе, той има умощче! Абе, да се факам и... Как не го видях това тъпо мощче по-рано? Къде е чекпоинта? Не виждам, не виждам! Леле, скала. Тука плитко ли е? Айде, айде, айде! Е, бах ти бъга! Бах ти бъга! Леле, някой финишира. Първия. Аз ги настигнах! Yes, бе. Оле! И не си чупи главата. Интересно. Ааа! Как ще ме спавна отдолу, бе? Мале, сега ако бъгне... Не мога да мръдна. А мога, бе. Еба ти фейла. Ще започвам да тайм-аутвам за това с скайпа. Аз тук мога да мина само по едното. Това е готино. Не! Yes! Абе, знаете ли... Аааа, бе, не бе! Това как сега ще го мина? Един месец е, кое е един месец? Моля за обиколя. Така, мазно, мазно. Не изгасвай двигателче. Yes, бе, настигнах ви. Пази се, бе. Ще бъда на трето място, може би. Ако не съм ден. Е, стига да е. С този факън спаун поинт, деца сложили. Не, не. Не, само не ме гази. Само не ме гази. Мръдни. Къш, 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 къш. Брат. Отстъпи. Ня, така ти се пада като не отстъпваш. Аз ще го изкача ли това? Не, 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 не падай, не, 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 не. Поне да бях взел хубавото АТВ. А, чакайте. Не дай! Не дай! Брат, защо? Защо ме бутна, бе? Оу, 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 оу. Бориме се да не сме DNF, защото избрах тази простотия. Друг път ако избера грешното превозно средство, директно излизам. Това е в момента нереално тъп, което правя. Мъчи се да завърша с тази косачка. Ох, то пич започва да си прави... What? Той преминал от другата страна. Един хакер ме напълни с пари, ме банаха колко трябва бана. То си пише. Не.
Не. Не. Да. Супер. The fuck yes, yes, yes. Само да не падна. Само да не падна. О, о. Yes, бе! Ай са падай, падай колкото щеш. 100 вилер, хайп! Как съм? Зле съм. Както виждаш. С тази простотия. Колко да ги таймаутвам за скайпа? 15-20 минути, нека бъде повече. Пич, ако ми направиш... О! О! О, боже, това колко е мазно. Не, не. Какво стана, бе? Той реши да си слага... Ле-ле, сал тука как да мина, бе? Ле-ле. Не, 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 угасвай, не! За малко! Маляко! Ох, тоя с тоя с тия каски... Това тука май... Ще ми помогна обаче... Не, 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 не! Къш! Къш! Къш, бе! Къш, бе! Мале, миля ми живот! Миля ми живот! Не! Пак... Измъкнах се, ама... За какво събираме точки? Вече отговорих. Искам да си взема тениска, нали тя е 19,90, като си изберат цвят и размер 99. Имаш бък, не е толкова. Как че е толкова пари, бе? Аз едно не знам колко е. Така. Yes! Yes! Не, не, не! Мале, тука са си брал лайката. Fuck. А тука го загазихме. Как да го мина сега това с... ...то fucking blazer. Не. Е, сериозно ли? Ще ми кажете, че с 20 минути закъснение, след като те започнаха и аз не можех да мина това в началото, ще завърша на второ място. Е, не. Просто... аз си режа главата. Стига, бе! Мале, сега чекпоинта. Тука. Финиш там. О май гад. О май гад. Време за джъмп. Алелуя! Така. Не, не! Край. От телефон може ли да си поръчам за тениска? Би трябвало да можеш. О, фак. Така. Не. Бавничко, бавничко. Finishline bitches, мале, това беше епик просто. От последно място, при това, че се забавих толкова време, успях да завърша втори.